Jo, čem? Minsk. Govori. Govori. Minsk. Отиваме в Минск. Всеки момент се качваме от Киев на самолетчето с перки. Ще пътуваме един час. Видео блог преди излитането. Wish us a good flight. Hopefully no crashes. I hope so. Ships is on fire. Yes, yes. Ships is monster. Crowns. Facing space soldiers in 2 days. And we have new hoodies. Kibet is not our sponsors anymore. And that's it. Okay. This is the plane. This is our plane and we are leaving you. Goodbye. See you soon. Don't forget to subscribe the channel. Киев от високо. Току-що пристигнахме в Минск. Минус 15 градуса! Ау! Hello, камера. Hello. Hello. Nice to meet you, cameraman. Hello, cameraman. No, не мам. Let's go to the hotel. Let's go to the hotel. Между другото, при малко ни посрещнаха ни готини момичета, даваха ни някаква традиция беларуска, която се хапва... Похапнахме. Някаква традиционна питка. Традиционна питка с сол. Така ни посрещнаха едни момичета в Русия. Много добре беше. Много красиви. Продължаваме напред.